Та така, на Жоро му е много мъчно, защото аз му бях като сестра. Жоро много ме обича и продължава много да ме обича, само че аз много се обидих. Много се обидих. В момента, в който го чух да й казва, имам една оферта, еди какво си, защото едното нямаше нищо общо с другото. И слязох от колата и повече не съм му продумала една думичка. И дето казва майка му, и той, че сбъркал, ма и ти много проклета, не му прости. Та така, с Жорота. Отиде ли при Светла тази оферта, аз ще я спра веднага, трябва да ви кажа, защото не искам да имам взаимоотношения с тях никакви. Аз съм казала, тя неблагодарна, седеше сама вкъщи и ревеше. Той е в депресия, аз ги запознах и там, където 20 години труд съм вложила, решава, че трябва да се намърда. Не беше красиво. Аз можех да се отдръпна сама в някакъв период от време, но не и по този начин да се случи. Можете да влизате вече там само. Да. И така, аз малко лично, защото не бих тръгнала на други клиенти в други ситуации, но тъй като сега, щом се познавате с Калуян знае цялата история каква е.